Експозицията проследява дейността на Никола Петков с акценти от времето след 9 септември 1944 година. Тя е уникална, заяви в Добрич бившия военен министър Николай Ненчев. Има уникални документи и снимки, които за пръв път показваме, благодарение на съдействието на Държавния архив, на комисията по досиетата. Изложбата е пътуваща и ще бъде представена в 20 населени места в страната. Вероятно, следващия месец ще бъде изложена в Европейския парламент. Вече сме направили постъпки и искане една зала или едно фоае или част от Европарламента да носи името на Никола Петков, който цяло заслужава тази привилегия. Никола Петков е една от най-ярките фигури в БСНС, убит от комунистическия режим. Осъден на смърт чрез обесване заради съпротивата си срещу режима, измъчван и убит с чук и полумъртъв, окачен на бесилото. Преди 70 години той съзнателно избира предизвестената екзекуция и остава в България, за да продължи битката с комунистическия терор до край. Всичко за училище на най-добри цени в зона Артпринт. Всеки направил покупка над 10 лева ще участва в томбулата за лаптоп, таблет или телефон. Супер зареждане за новата учебна година с модерни и качествени раници, чанти, несесери. На училище с усмивка. Зона Артпринт.